18 февруари 2026 година отбелязваме 153 години от обесването на Васил Иванов Кунчев, Левски, наречен още апостол на свободата. Дал живота си за България. Посветил себе си на отечеството. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Без революция сме загубени по веки веков. Времето е в нас и ние сме във времето. Всеки му ще се държи сметка за делата. Народната работа стои над всичко. Без изпит не е прият никой. Братство всеки го, без да гледали на вяра и народност. От нас зависи да бъдем равноправни с другите европейски държави. Ще имаме едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. Дела трябват, а не думи. Обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син, България, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Сета и вълци бият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихровете гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.